dream on. Escours de rien qu'un instant, la voix lente du pauvre Jean, que les femmes n'aimaient pas, mais n'oubliez pas, dans la vie y a qu'une morale. Здравейте, аз съм Любо Киров и много се радвам, че в Русе има зала за 8000 човека. Много бих искал да бъда част от вашата програма и ще се радвам да дойдете на концерт, когато и аз съм там. Аз съм Коси Марков и ми е много приятно, че в Русе има такава страхотна зала, където хората могат да се събират, да гледат спорт, музика и най-вече, да не забравя, където могат да гледат страхотния концерт на легендите тази есен. Здравейте, аз съм Митко Кърнев и съм радостен да разбера, че се открива поредната нова, голяма, хубава българска зала. Радвам се, че има едно място ново, специално за музикантите, предвид хубавата акустика на залата. И ще ви кажа, че първо ще посетя тази зала като музикант, а защо не след това и на концерта на Назарет. Parte, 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 parte.